Казвам се София Маврова. Семейна съм. Имам 2 сина и 3 внука. Прекрасно. Всички са в България. Поздравления. Много ще се радвам и много искам да си останат в България и да се върнат и в Хасково и 2 сина. Добре. Може ли да ми разкажеш каква е твоята мисия в живота? Значи аз ще кажа нещо преди това свързано с професията ми, защото моята мисия е свързана с това. Завършила съм счетоводство и контрол, но не съм работила като счетоводител, защото ми е много скучна като материя. Цифри. По-скоро съм работила като личен състав и ТРЗ. В момента също работя личен състав и ТРЗ. Но в същото време имам сериозен опит и в директните продажби. Защо го казвам всичко това? Защото моята мисия е да помагам и да бъда полезна на колкото може повече хора. Помагала съм и искам да помагам на колкото се може повече хора. Добре. С така натрупания твой опит до тук, можеш ли да ми кажеш каква е твоята визия за община Хасково? Аз искам Хасково да стане един много красив, чист град, а в същото време и селата около Хасково да бъдат зелени, красиви, подредени, да могат да се върнат повече хора и в селата. Защо хората трябва да гласуват за теб? Защо? Обикновено казвам, и това е моят девиз и моят слоган, че всичко започва от мен. Първото нещо, което трябва да направят всички мои приятели и хората, които харесват идеите за промяна на нашия град и на нашите села, е да отидат да гласуват, да излезнат да гласуват, независимо за кого, просто да гласуват. Аз смятам, че всичко започва от мен, от теб, от всеки един от нас. И ако направим първата крачка, гласувайки, след това ще направим и втората, почиствайки града си и селата. Много благодаря. Пожелавам ти успех. Ако ще живееш в лъжа, нема такава държава. ако ще търпиш и до кога, Нема такава държава. няма смисъл от това и последно